Конкурсните дни до 8 април протичат залите на читалище Братство, а коридорите му са място за среща на над 1500 участници от Германия, Полша, Чехия, Турция, Италия, Русия, Украина, Сърбия, Македония и Гърция. Вие откъде сте? От Скопие, Македония. Какви са впечатленията ви от китарния фестивал в Кюстендил? Супер! Не за първа година идвам тук и винаги съм бил с много позитивни впечатления от организаторите и от събитието като цяло. Какво очаквате да се случи само след минути влизате пред журито? Ами, надявам се всичко да мине добре. Много е хубаво и всичко е красиво. За първи път ли участваш? Не, за втори. Имаш ли вече спечелени награди? Да. Трета награда. Очакваш ли този път да бъдеш първа? Ами, може да се каже, да. Пожелаваме ти успех. Благодаря. В програмата са предвидени множество лекции, беседи и концерти на гостите от страната и чужбина. Никола Монтела, Италия, Виктор Илич, Весна Петкович и Братислав Златкович, Сърбия, Корина Вогюлка, Гърция и много други. Като така част от организацията на конкурса, за нас е изключително приятно, че имаме много участници, а в същото време мога да кажа, че и всички тези участници са така на едно много високо ниво. Китарният конкурс в Кюстендил се утвърди като едно от най-значимите китарни събития в Европа. Утре, 7 април, майсторски класове по китара ще проведе Дарко Багески от Македония.